Ти не усещаш ли, че си по-добре? По-добре съм. Тук това ме болеше всичко. Да. И сега нищо. От лъчката съм хвърлил камъните, къде съм такова. А, така. Изхвърлих зелени някакви бе. А, така. Всичко съм... Друга ти е по-добре, сърцето ти е да, по-добре, ставите са по-добре. По-добре. Така го вижда. Да. Сега, кракът му там. Кръка. Това крак на ти казах ти, че ми каза, че ми мине. То като намалява. То намалява, да. То действително, че намалява. Намалява, но нещо... Ще ти дам, пак ще пиеш за дроба, за черния дроб, за сърце.